Да. Казвам се Юлиан Ангелов, квалификация номер 2 за български професионален фитнес шампионат. Мидл скейл. Да, ниво скейлд. А имаме щанга 20 кг, 10 кг лост, щипка. Същото от другата страна и линиите само да покажем. Спреме то само. А, да. Добре. Твой таймер мисля, че почва директно. А? Твой таймер май няма обратно броене. Така ли? Не виждам обратното броене. Ми давай, пускай. Добре, хайде кажи, аз ще ти кажа кога да стартираш, зад линията. Обърни се към мен. 10. Има. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Ползвай малко краката да не се измориш. Айде, бърбите. Скочи пак. Айде, давай, хващай лоста. Лоста. Три. Последно. Да, давай долу. Хайде последно.
Още едно. Скачаш и хващаш хвоста. 3,55. 8, последно. 1 минута имаш. 1. 2. 3. Давай, давай, не спирай. 4. 5. 6. Още 2, айде. 7. Последно. 8. Айде, давай бързо. 20 секунди. 1. Правиш ги. Айде. 2. 3. Давай, веднага скачаш. 4. Браво, пак. 5. Давай.